Порнографията променя твоята личност, независимо дали го осъзнаваш или не. Аз съм Димитър Георгиев и го знам от личен опит. Нека ти споделя как става. Когато гледаш порно и мастурбираш, това създава един цикъл на срам и зависимост, при който мозъкът ти трябва да продължава да се връща към екрана, за да се чувства добре. Но също така те подтикват да искаш още и още. В резултат на това, начинът, по който възприемаш себе си и мястото си в света, започва да се влошава, защото имаш дефицит на допамин. Това създава повече стрес, тревожност, конфликти, повече гняв, раздразнителност, депресия, понижена концентрация и липса на мотивация. Започваш да се чувстваш по-малко ценен и това се отразява в начина, по който се държиш и общуваш със света, което води до повече неприятности. Така че, когато се откажеш от порното, всичко се подобрява.